През 1989 година, още като служител на Министерството, видях в списание Security World реклама на радиосистема за предаване на данни, чрез която можеше да се извършва мониторинг и дистанционно управление на различни изпълнителни устройства. След направеното допълнително проучване, установихме, че тази система може да изпълнява функции по охрана. И тогава даде и решението да се опитаме да изградим подобна система за първи път в страната. В началото на 90-те години на всяка секунда в България е извършвано по едно престъпление, най-често обир или рекет. На всеки 3 минути е имало кражба на автомобил. През 1993 година на всеки 1000 минути или около 17 часа е ставало по едно убийство. В тази криворазбрана демокрация българите започват да се страхуват за основните си права – правото на живот, на собственост, на бъдеще. Обществото, бизнесът, гражданите имат остра нужда от сигурност. На пътя на престъпността се опитват да застанат много охранителни фирми, но само една от тях тогава и до днес има технологията, хората, опита и сърце за осъществяване на истинска защита. Сектрон е създадена през 1990 година. Тя е първата фирма в този бранш. През 1992 година е регистрирана и дъщерната фирма СОД 161. Сектрон предлага на своите клиенти почти всичко в областта на системите за сигурност, като започваме от сигнално-охранителна техника, системи за видеонаблюдение и контрол, системи за контрол на достъпа, пожароизвестяване, пожарогасене. Освен това, фирма Сектрон има и собствени разработки в областта на системите за охрана. На първо място това е системата за периметрова охрана. Това е една акустична система за охрана на различни обекти, периметъра на различни обекти. Освен това имаме разработка на датчик за охрана на каси и сейфове, който продаваме на международният пазар.
център 66 пътува към мястото. Център уточни точно къде е мястото. Наистина техниката ще бъде само добра техника, ако не са хората. И затова при нас в реагирането, специално в дежурния център, се влиза много трудно. И увеличаването на личния състав и набирането на нови хора става изключително бавно. Точно заради това, че ние търсиме наистина хора, които показват на предварителните етапи на интервютата, на психотестовете, че наистина им се работи тази работа и в тази фирма.
112 на 201 112. Получен е алармен сигнал от обекта. Има нарушение от склад номер 5 от източната страна на обекта. Направо 21-10. Забелязва се човешка фигура. 112 на 201 112. Забелязва се човешка фигура на нарушител, която прави опит за разбиване на входната врата на склада. Също така предлагаме и така наречената VIP охрана или физическа охрана на граждани. Когато работиме на формация ескорт, ни е най-трудно. С нашата позиция, с нашата съобразителност на обстановката, кой от всичките тези, това множество хора, кой би бил най-голямата ни опасност за нас и съответно за VIP лицето. В нашата работа 75% организация как да не стане белята. 25% да си свършим нашата работа. Каквото и да правиме, трябва да си евакуираме VIP-а. Формация Клин за нашата охранителна дейност винаги използваме два автомобила. Първият автомобил се нарича основен, вторият автомобил се нарича оперативен. Оперативният автомобил трябва да се движи винаги от страната на VIP лицето. Т.е. осигурява вратата на VIP. Екипа за охрана се състои от шофьор и бодигард. А VIP-а, човек, който осигуряваме и охраняваме, се намира на място, което е по диагонал на шофьора. При качване, при слизане, съответно, неговата врата трябва да бъде подсигурена от нас. Времето е доказало, че това е най-обезпеченото място в един автомобил.
боен ред на екипа. Основният бодигард осигурява вътрешния периметр, средния се осигурява от двамата оперативни, а третия кръвозахрана външния периметр се осигурява в зависимост от мащаба на нашето мероприятие. Телохранителят на ВИП-а отговаря за сигурността на вътрешния периметр и незабавната евакуация на ВИП-а в случай на нападение. Нашата фирма предлага ескорт и превоз на ценни пратки и товари със специализирани автомобили и обучен персонал. През 2007 година ръководството на ProCredit Bank АД България взе решение охраната в клоновете в София, Перник и Бургас да бъде изцяло поверена на женски охранителен състав.
Защо жени? Те са комуникативни, наблюдателни и с вродено чувство за закрила. Доброто представяне на охранителите от СОД 161 и взаимодействието с отдел сигурност на банката доведе до желанието на клиента СОД 161 да поеме охраната на всички клонове в страната. Shell управлява 82 търговски комплекса в страната. Един от основните ни принципи на работа е осигуряването на сигурността и безопасността на нашите клиенти и служители. В тази връзка всичките ни обекти са осигурени с сигнално-охранителна техника, благодарение на която мога да кажа, че случаите на кражби и криминални инциденти са изключително лимитирани. Въпреки това се случва понякога да си тръгне клиент с неплатена сметка и в такива случаи разчитаме на нашите партньори СОД 161, също така и на полицията, които в повечето случаи са успявали да възстановят, да открият извършителя и да възстановят щетите. Бих искал да използвам случая да им благодаря за добрата партньорска работа и възможността, която ни дават на нас да осигуряваме по-спокойно място на нашите клиенти и служители.